остава. Остава съм го. Само не снимаш как ние ходим. О, Ставски, I love it! Чакай. You don't say it. О, Карин, хора, които излезем снимаш. Снимаш ли ще отстрани да минат, за да ни плащат отпред на стабелката или отзади 6 с Хари за кура. Айде. Ако дойде някой с полиция и каже, че е обик. Айде. Хора, тя сега не знае да снимаш. А те отстрани отидете да снимате. Ича, Paradise, хубаве. Здравей. Това е за YouTube писваме. Ужас. Смисъл, какво се така? И ходи по-бавно. Ама отстрани... Тя ме чиста. Отпред да се виждаме, бе, хора. Оттам отива. Да ни вижда. Сега тя отвърли. Моча, здравей! Здрасти, Дени! И сега къде отиваме? Хайде надолу. Арно, Хайде. Някой трябва да стане пръв и да снима отдолу. аз хора не мога да снимам.